Да. Енергетичка са. Колко е? Това ще се наля. Да. Учи се малко са. Нали? Да. Да, не е трудно. Живеят в мене, живеят в тебе, с любовна сила неудържима. Живеят в мене, живеят в тебе, с любовна сила неудържима. Има и за тебе, има и за мене. За любов е време, мене на вас горещата ми страва и не я подавам, аз го дарявам. Има и за тебе, има и за мене, няма да се спреме. За любов е време, мене на вас горещата ми страва и не я продавам, аз любов дарявам. Давай, Тонко, ти си! И после тръгва. Не знам. Я, кажете какво. Аз не знам дали я знам. Как да не я знаеш? Има и за тебе, има и за мене, няма да се спреме. За любов е време, в мене на власт горещата ми страст и не я продавам, аз любов дарявам. Няма даже текст. Ние си пеем, нали, какво си древа? Айде, пей! Има и за тебе, има и за мене, няма да се спреме. За любов е време, в мене на власт горещата ми страст и не я продавам, аз любов дарявам.